това защото кой да пише като сме ден и нощ в теглото. Книгата готова е, 300 листа стана, много бързо се чете и минута няма. Само бели страници, за това защото кой да пише като сме ден и нощ в теглото. Книгата готова е, 300 листа стана, много бързо се чете и минута няма. Само бели страници, за това защото кой да пише като сме